Какво се случва с тялото, когато спрем захарта? Прекомерният прием на захар е свързан с редица здравословни проблеми. Затова много хора се стараят да ограничат и дори напълно да изключат захарта от храненето си. Това първоначално води до временни симптоми на отнемане и общ дискомфорт. Но в дългосрочен план ограничаването на захарта носи значителни ползи за организма. Какви са симптомите при рязко спиране на захарта? Когато консумираме сладки храни, в мозъка се освобождава допамин и се чувстваме удовлетворени. След спиране на захарта изпитваме главоболие, умора, раздразнителност, замаяност, общо неразположение, променливо настроение. За няколко дни тези симптоми отшумяват, защото тялото се приспособява да функционира без бързия енергиен тласък, който захарта му осигурява. Какви са здравните ползи, ако намалим приема на захар? Въпреки първоначалния дискомфорт, в дългосрочен план ограничаването на захарта помага за поддържането на здравословно тегло, допринася за понижаването на холестерола, намалява риска от сърдечни проблеми, запазва здравето на зъбите, забавя стареенето на кожата, подобрява настроението, повишава концентрацията, подобрява когнитивните функции. Но трябва ли да спрем напълно приема на захар? Не, пълното отказване от захарта не е необходимо. Захарта и изобщо въглехидратите от съществено значение за функционирането както на мозъка, така и на организма като цяло. Сама по себе си захарта навреди на тялото, ако се консумира в умерени количества. Научете повече на framar.bg.